Здравейте на всички, аз съм Doom Gamer и ще се престраша да играя отново Dungeon Nightmares. Ще се опитаме да минем най-темно. Айде. Първа нощ от 7. О, свещ. Взехме свещ. Това ми вратата, леле. Няма никой. О, боже. Имаше някой. Там въгъла, някаква свинка. Даваме напред. Ние сме мъже. Не сме жени. Добре, там може да вървя. О май гад. Ей, скелет, какво правиш зад мен? Стига! Ки те наблюдава, момче. Няма да ми правиш тук магии. Къде сме? Добре, там. Давам те. Piece of a bastard. Ти си piece of bastard. Fucking skeleton. О, както таква е голема. Вече мисля да се обърна. Скелета си има зад мен, но аз няма да се обърна. Не го е добре. О, боже. Даваме напред, чайте за спаласваш. Накъде сме? Имаше врата, но няма врата. Ох, писна ми тия глупости. Как му се си вие мапа и нещо става черно. Дайте да влезем тук. О, Джизъс, има скелет. Чао, скелет. Дай ти тази врата. Да, я видим. Има ли скелет? Чакам скелети. Чакам скелети. Няма никой сега скелет силна зад мен. А, не. Майка мила! Господ да ме пази. Не, се заклещи. Не забавих се тичането. О, you fucking skeletons. You son of a bitch. Така сме.
Добре. Oh my fucking Jesus. Спре ми сърцето. Ван, че спасихме. Да, това този сниндък. О, свещ. О, така има златна бъчка. О, влизаме в някаква стая. О, това е детето. Чакайте са. Натам и наляво. Чейт. О, това е местерска. Тук има стол. Да, стол. You fucking skeleton. О, се върши по обратно. Всъщност... Да. Може да се върнеш. Значи, взимам на тука нагоре, наляво. Чейте са. Тук ли са? Не. Всъщност мога да продада ви, ако има. Ох, страх ме. В тази стая няма абсолютно нищо. Мисля това да е всичко за парт 2 на Dungeon Nightmares. Надявам се, че ви е харесало. Ако искате още subscribe, ако ви е харесало, цъкнете лайк. Надявам се, че ви се забравяли. Чао, чао!